Ей, хора, фанах и аз една голяма риба, дет вика, че аз не мога да фана голяма риба. Фанах го със света свалица. Но сега се мъчих да го изкарам. Успях да фана тази голяма, вижте колко е голяма. Дет вика, че аз не мога да фана голяма риба. Вижте устата му. В момента го фанах, доведох на риба. Четвъртък е. Може да видите, че никой няма. Да не кажеш, че някой го отдава на мене, да се снимам само. Може да видите, че никой няма. Гледайте. Така колелото. Никой няма, гледайте. Виждате. Никой няма. Да не кажеш, че някой го е дал на мене. Никой не го дал, хора. Аз го фанах с бял червей. Куката някъде тук замина. И ми скъса. Тамам го извадох и ми скъса. Но важното, че го фанах. Сега ще се оправя яйцата.